Здравейте, българи! Аз съм Иван Тренев. Предаваме директно от студио Нитон в София на един от най-емблематичните български паметници. Това е паметника на лекарите. Руски лекари, български, предимно руски, които са се борили за здравето на войниците, воювали по време на Руско-Османската война. Тези лекари жертват себе си, а, за да има днес България. Този паметник, който днес голяма част от хората подминават, без да знаят какво символизира, е показателен за това, какво се е случило на 3 март 1868 година, именно подписването на един предварителен договор от страна на Руската империя и на Османската империя. Разбира се, с участието и на Западните сили, които за голямо съжаление, както тогава така и днес, не желая да има голяма българска държава на територията на Балканите. Този договор, който се нарича Сан Стефански договор и който днес е една клика от безродници, между които има и политици, че има и за още по-голямо съжаление, голяма част от българските историци, се опитват да, го, да героизират, да го неглижират, да го изкарат дори че такъв договор не е имало, че е бил фалшив, че не е бил показан. Напротив, уважаеми българи, договорът на Сан Стефано, Сан Стефански договор, съществува и ние сме го сканирали на френски и на османо-турски. Този договор ще бъде издаден в една предстояща книга, която създаваме и която ще бъде много интересна. Но, защо ви говоря за този паметник? Защото преди няколко дни, когато започна поредния скандал за отклоняване на вниманието на българския народ от официални належащи теми, свързани с националната ни сигурност и идентичност, всъщност предизвиква едно разделение на българите изкуствено, без да има такова разделение изобщо между българите. Можем ли да отречем историята си, че 500 години османско-иго е съществувало в България, и че българска държава 500 години не е била не само а, като държава и държавно управление, но и самия народ, както каза Иван Вазов, е бил под игото. Тоест. Този народ няма държавно управление, този народ не е свободен, този народ няма право на собствено мнение. И много късно, чак през 19 век средата, когато създават така наречения Хатипомойон, за да може да почнем да имаме и някаква собствена вяра, евентуално, в случая християнска. Осин да ви попитам, бяхте в едно предаване вчера. Uh, и там казаха за 3 марта, че не било хубаво да се празнува, тъй като било по-студено. А пък 24 май било по-топло времето. Искам да... Какво е вашето отношение? Искам да попитам историците и тези, които uh, би ги нарекал лумпени, uh, които наричат. Uh, uh че 3 март бил много студен, нали? да се празнува на 3 март е студено и не било така е, добре за българския народ да празнуваме на 3 -и март, ми да празнуваме пролета, лятото. Но аз искам да ги питам първо, а, е, знаят ли януарските събития, декемврийските събития, февруарските събития, когато се бори българската и руска армия, е, на Шипка горе, на Плевен, а, какъв студ и сняг е било? Знаете ли как българските опалченци а, в продължение на дни без да едат и пият, без оръжие, са се борили на нощ с една 40 000 армия, въоръжена с оръжие, с а, топове и с а, наистина много по-модерна екипировка? А, ми дай да те предложим тогава, след като искат да сменим българския празник, лятото, да предложим тогава и на днешна Турция с цялото си уважение да смени пък техния празник. А, или пък 4 юли да го сменим на американците с деня на благодарността. Е, е, това е хубава идея. Да, Ден на благодарността, защото а, защо да има Ден на независимост на Американската империя? Все пак, тази независимост също е пролята с кръв от американски революционери, нали така? Да. Нека да бъде Ден на благодарността, да си режат пойките, да ядем и да пием и за дружеството да бъдем едни хубави, закръглени или един американски граждан да бъде хубаво, закръглен и. Благодарен, че се е наял и че неговия живот минава в една така непрекъсната летаргия. А в кръга на шегата, или дори <laughs> нали, шегата, за да си каже истината, аз заставам против премахването на 3 марта а, като национален празник, защото в този договор, който се създава на 3 март, макар че няма български представител, Независимо какви интереси има Руската империя и всякаква друга империя, защото всяка империя има интереси на Балканите, тъй като, както казва Лоренс Игълбъргър, държавният секретар на НАТО в САЩ, Балканите, който владее Балканите, владее целият свят. И българите, както той казва, са в основата на човешката цивилизация. На 3 марта обаче, в договора, който се опитват да го изкарат вълши днес, пише създава се Сан-Стефанска голяма България, която ще има, между другото, тази Сан-Стефанска България е два пъти по-голяма и половина от сегашната България, която днес е, съществува. Ще се създаде българска държава, която ще бъде с български цар, български владетел, който ще бъде назначен от българския народ. Със собствена вяра, със собствена писменост, традиция и култура и собствен парламент, избран от народа. Нека всеки един от тези, които днес се опитват да а, пренапишат историята, да прочитат този договор и да се сетат какви са думите на Васил Левски, които той изрича и пише в... А, мисля, че в едно негово... А, в един негов тефтер. А, пак. Аз, Васил Лъвски в Карлово роден. От българска майка, юнак, аз роден не щях да съм турски и никакъв роб и същото да гледам на милия си род. Да живее България!